Празненствата по повод 135-та годишнина на Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров започват на 5 декември с националния конкурс рецитал Вапцарови дни. В него ще се включат над 90 участници на възраст от 5 до 92 години. Право на участие имат само любители, които са подготвили едно индивидуално художествено изпълнение. За нас това е уникално събитие, защото то демонстрира по така много категоричен начин специалното святото отношение, което българският народ има към нашия патрон, към поета Никола Вапцаров. Ние няма да спрем до тук. Този национален поетичен конкурс ще го развиваме и за в бъдеще, където освен, че ще има награди в отделните възрастови групи, освен, че ще има развитие на конкурса в посока литературно произведение за Вапцаров и за морето, ние ще разширим и литературния конкурс за групови изпълнения. Паричните награди, осигурени от община Варна, са 3. За първо място е 450 лева. Журито е 5-членно, а председател е поетесата Елка Няголова. Член на журито е и племенницата на големия поет, режисьорката Мая Вапцарова. Вапцаровите дни са по идея на водещия в телевизия Черно море Кирил Аспарухов. Не може Поморие да си има своите яворови дни толкова години подред, а Вапцаров, който е израснал във Варна и завършил това знаково училище и оставил трайна следа не в българската, в световната поезия, да нямат своите Вапцарови дни, този национален конкурс. Конкурсът ще започне в 10 часа на 5 декември зала пленарна в общината. Победителят ще бъде поканен на 7 декември, когато е патронният празник на училището, да рецитира стихове на Вапцаров. Телевизия Черно море е медиен партньор на инициативата.